се вижда кој не мора да гледа. Не ти разправя за мен как беше на време. Викам, отивам да играем дерби, няма да дойда да ме гледат и те отидат на село Карпов да седят. Па сега лайфове, махове. Това е водил. Тръгвай. Не мога да стана, това не може да се играеш. Пегай на място. На камера сама камера на утренник, ама се съвпада деца. Звъняли един от глава до глава. Че трябва ти да слушаш. Ами кой не там да отбива. Брат, врати си да стоя. Там ще вижте, там Я там много съгласен. Да, право, като ти палатина, там просто като палатина. Ти знам колко не голяма. Колите, ако палатина, тогава е като палатина. Там просто айк на това ще вземе на стол. Айде, видите как тече да? Ого! Викам, че живота и аз му викам, Върши се! Браво, Крис! Що тя ще се вижда. Ало, Дани! Още някъде за клещ.
Тоа е, треба да се вика сега. Ето биха на стојка. Биха на стојка. На стојка до карвање, ама. Тоа до таму. Ама ајде да. Да. Кај од која страна, аз ако служи од другата почна за Пред кој имам брза? някој ако са босни. Или пак е така, само ќе да натикам брежата на само. Ќе да. Сигурно се помогу. Ќе пробам. Да. Чак по-добре. Каква ти идеја? Треба да ја смокнам. Вчера ми оснема. Служа таа вътре на стото, няма кој. Ето да сложа същата работа. Веш памедијат, тешко да ходим. Сека мрежата не може да покажи. Да тој като махни се ходим, предата иска да опре горе. Просто да престапно сега дясно, като еди таму има пак не сади. Може го една педија вътре никъде нема да пречи. Та една педија Ще се гръмни някой, бе. Аз да кажа наредба по 6 месеца като може една педија вътре и готово. Горе. Дани! Поспира ти, играй, човек! Хубаво, стане. Много си, нали? А ти кой е? Сам! Обърни се и тръгвай. Тръгвай. Дете иска. Тръгвай. Давай, Котедо. Идва. Стреляй. Дете бягай оттам. Хубай.
Браво. Браво, Крис. Bravo, Alex. Pedro. Bravo, Крис. Вите отвори отзад. Дай, ти скачи. Отпиваш. Сам. Пак. Разминавай. Оле, ти помни. Сам. Оле, да ми споя. Сете отвори. Центрираме се. Его! Айде, Тео, давай! Давай, стопай, Тонев! Браво, Дани! Едно по-бързо действай. Vai, Bite! Днеска мъжете се играят по скоро. Теница? Не, гости са. Давай, Тено, давай, путай! Пъщай, Тено, пъщай малко. Да. Чакай, не бе, прибери отзад, имаш човек, виж го. Отзад, пред с Алекс. Дадем застанем. Двама сте. Вика от полям, трябва пак по-навътре. Там сте. Айде, тя пак е там. Тъчи ли? Благодаря. Дайте ми нещо, пачка, като да
Браво, Мите! Али! Браво, Тоне! Ъгов! Няма да е.